Здравей, Виктор! Мога ли да ти задам Здравей. няколко въпроса? Разбира се. Защо реши да си направиш бодишейпинг процедури? Бодишейпинг процедурите ме привлякаха с това, че ми спестяват време и усилия. Както знаем, времето е най-ценният ресурс в нашето време. Това е една от най-добрите инвестиции, които съм правил през последните години за себе си. А какво ти дават процедурите, което спорта и хранителния режим не могат да ти дадат? Спорта и храната, така правилното хранене са чудесни за всеки ден, но това, което е по-различно тук при бодишейпинг процедурите е, че може да работим на точно определена зона. Нещо, което много трудно, ако не е невъзможно да постигнем само с тренировки и правилно хранене. Така че фокуса към определени точни зони на тялото и желанието на това да ги подобрим, за мен е изключително ценно и това е една от основните причини, заради която си правя такива процедури. А защо избра да се довериш на Body Aesthetics? Body Aesthetics като първа причина има страхотно експертен персонал тук и за мен това е много ценно, за да изграждаме доверие към клиента. Така че това на първо място. Втора причина е самата локация, която е супер удобна в София, в близост до Южен парк, така че всеки един може лесно да достигне до мястото за не много време. И в крайна сметка за мен, аз така приемам Body Aesthetics като шорткът към страхотното тяло и непобедимото настроение, затова това е мястото.